Приятели, книгата ми в момента е намалена и е само 11 лева и 25 стотинки. Побързайте, докато все още е на тази цена. Линк за поръчки в коментарите и описанието. Здравейте, приятели! Как сте? Как е положението? Всичко окей ли? Добре дошли в моя канал. Аз съм Стас. И днес време за едно много специално видео. Четвъртък е наградите от Food Champions и Дивизии. Да, въпреки че тази седмица Тимо Долика е много зле. Така, какво случи този път, приятели, в Food Champions? Направих 28 победи, 2 загуби и скил рейтинга сега беше супер, не като миналия път. Помните, бях направил 29 победи, една загуба, но това не беше достатъчно за топ 100. Е, този път, ако бях направил пак същия рекорд, 29 победи, една загуба, щях да съм в топ 100, но ако ви искате да продължавам да качвам наградите от Food Champions и дивизиите в канала, палци нагоре, нека да ударим 2000 харесвания. Сега, тази седмица, както ви казах, играчите от този тим от The League са доста евтини. Вижте ги в момента на вашите екрани, приятели, честно казано, има само трима, които са горе-долу окей и не са QuickSell. Като аз към QuickSell и слагам тези, които са по 20-30 хиляди. Да, играчите, които ни интересуват са 91 Ericsson, който е близо половин милион, 87 Fernandinho, около 115-110 хиляди и Арнаутович, той е около 90-95 хиляди. Искам да ви кажа, че аз до последно се чудих дали си отварям двата пака с по 3 форма или просто да ги запазя за следващата седмица, както ще направят може би 99% от играчите, които са в елит или топ 100. Между другото, съветвам всички, които ме гледат и са завършили елит, да не си отварят тази седмица тези пакове, да ги запазя за следващата. Ще ви кажа защо аз ще ги отворя. Аз ще ги отворя първо заради вас, второ защото този уикенд имам квалификации и ми трябва, конец, не знам, ще се надявам по някакво чудо да пак на Ericsson. Визиите. Този път би трябвало да съм ранг 1. Ето ранг 1, знаете, в момента хора, Team of Dear, защитниците са в пакове, както и вратаря. Взимам тази опция. И сега Food Champions. Айде. Така, елит 1. 2000 точки, 125 000 коинс, 2 пака за по 100 000 коинс, 2 пака с по 3 информа и 3 информа, които са червени и не могат да се продават. Преди да започнем, искам да ви кажа, че нито един от тези играчи няма да бъде титуляр в моят отбор, дори да пак на Ericsson. Но се надявам да пак на някой, който е над 86 или 86, защото ще има SBC-та за икони и тези играчи са много полезни там. Да, така че ако се падне тук играч, който е над 86, ще бъде доста добре. Айде, първият! Добре, 8-4... Никога няма да го ползвам най-вероятно. Не най-вероятно, минус 100%, но да, той е най-високо рейтнат, взимам го. Айде следващия. 8-1, 8-5, добре, това е. Казвам добре само защото ще е окей за SBC-та, не за нещо друго. 5, айде последния, един Ericsson да изкочи тук. 5, Сантика Сорла, добре. Ами, за SBC-та горе-долу ще стават 1.84, 2 по 8.5. Можеше да бъде доста по-зле да се падат само 80, 82. Сега вижте какво става с паковете, хора. 2 пака за по 100 000 от Food Champions, 1 мега пак от дивизите, 1 ultimate пак от дивизите, 2 най-скъпия пак в играта, принес 125 000 коинс и 2 пака с по 3 информа. Леле, добре. Надявам се, искам да ви кажа, че гледах някои от най-големите стримъри в света с нощи и отваряха толкова много пакове за 100 000. Даже имаше един случай, в който 11 или 12 пака за 100 000 хора имаше само един локаут. Така че не знам какво да очаквам. Не знам какво да очаквам, принципно това са толкова яки пакове. Айде изключвам мега пака, въпреки че той не е лош пак, но двата пака за по 100 000 ultimate пак са най-скъпите пакове в играта. И лично според мен винаги трябва да има локаут тези пакове, но добре, видим. Нека да започнем първо с мега пака. Айде, ей, айде! Няма локаут. Няма и бордове. Страхотно начало. Лацио, Парол, Мали, 82 е най-добрият мега пака. Ух! Добре, продължаваме. Айде, първият пак за 100 000. Локаут! Ей, айде! Не е локаут. Пак за 100 000 не е локаут, естествено. Хименес. Втория пак за 100 000. Айде, ей, айде! Айде локаута! Синьо! Не е синьо, добре. Иско, може би. Да, Иско. Иско 89 не е зле, по-добре от 84 Хименес. 89 Иско. Чак да го гледам в футбин, но айде ще го видя в играта. Втория пак е вратар. Но няма изненада ни, сигурен.
46 000. Добре. Как е точна цена в футболни все пак? Точната цена на Иско е... Да, толкова е 49 000. Да, тези са QuickSell. Другите. Но този пак... Добре, може би малко-малко от 70 000 коинс не е зле. Айде сега най-скъпият пак в играта. Айде, EA, айде! Стига, бе, човек. Само един лоукат ли всички тия пакове, бе? Това не е лоукат, е вратари се. Пикфорд, колко път ще ми се падне Пикфорд? Е, сериозно. Най-скъпият пак в играта. Ето заради това игра толкова много мачове дивизията и то срещу в първа дивизия с играта най-добрите играчи в света. Ужасен пак. Станаха двата пака с по три информа. Както ви казах, най-умното, най-разумното нещо е тези пакове да се запазят за следващата седмица, но аз ви казах причините, поради които сега ще ги отворя. И да, надявам се най-много да видя Дания, след това Ериксен, но шанса е много, много малък. Нищо, нека се пак да видим. Надявам се, че няма да са от най-сериозните QuickSell-чета, които са по 12 000 и така нататък. Не знам. Айде, направо отварям. Фото такова. Айде. Добре, над 84. Мислих, че е Фернандино. Окей, добър трон. Мислих, че е Фернандино. Веднага ще го видя колко е. 24 500. Дория е... 18 000. Добре, от това пак горе-долу 50 000, но... Леле, мислих, че Фернандино ще е много по-добре, но... Какво се прави? Последният пак. Айде, поне над 8-4. Над 8-4 е добре. Айде, Дания! Сега виждате ли защо тези пакове трябва да ги пазите за следващата седмица? Леле, ужас. Знаете ли, направил съм малко над 300 000 коинс печалба, като тук слагам и тези 125 000 коинс, които ми дават за Elite 1. Поред мен не е сериозно, когато правиш по 28, по 29 победи да получаваш 300 000 коинс само, но... Както и да е, с това ще завърши днешното видео. Надявам се, че ви е харесало. Ако това е така, ако искате да продължавам да качвам всеки четвъртък на Грайки от Влучен в дивизиите, палци нагоре, нека да ударим 2000 харесвания. Последно новости около мен, около моите видеа, последите ме в Facebook личен профил, Facebook страница, Instagram и Twitter, всички линкове са в описанието. Ще се видим отново съвсем скоро. И запомнете от мен, не казвайте не мога, няма невъзможни неща, не позволяйте мечтите си да бъдат просто мечти. Чао!